Слава да воде ние Господи, че ни опази живи и здрави през днешния ден и че ни подаряваш тази вечер да се съберем в Твоето име Исусе, да бъдем в общение, защото вярваме, че Словото Ти е истина, където сме събрали в Твоето име двама и трима Ти си посред нас. Общението и Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Как става, не знаеме, но вярваме, че Ти ни очистваш и ни освобождаваш и ни свързваш с, чрез Божия Святи Дух, с Триединния Бог. Ние Те молиме да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да чуеш нашите немощни молитви, да ги изпълниш в сила. Ние Те молиме за тази жена, която е в много тежко състояние, Стоянка. В утрешния ден ще я докарат от Русе. Ти, Господи, отвори път за нейното изцеление. Молиме Те за Стоянка от Ахелое, там от къде беше това граче. Моля Те, Господи, дето се е скочила от третия етаж, изпотрошила се, но е жива. Ние Те молиме да я оживиш, да я заживиш и да я освободиш от това демон на самоубийство. Смили се, Господи, над нея и привлечи мъжа и към себе си да повярва, да познае истината. Господи, смили се и за други такива, които са в потеснение, които той е мъж, който е катастрофирал и в кома. Смили се над него, възстанови го да се върне. Молиме Те за Алек, за това уче. Ние Ти благодарим, че при няколко месеца го изцери съвършено. Но сега Те молиме, Господи, да откриеш причината за Алек, защо се е върнало заболяването, за да се покаят баща му, майка му и той самият, макар че е на 16 години. Ние Те молиме, Господи, да го спасиш и да го изцериш отново. Благослови всеки един от нас, помилвани. Докосни се до нас, Души Святи, освободи ни от всякаква тежест, от всякаква вина, която може лукавя да ни вменява, да ни измъчва. Смили се над нас и помилвай ни и дай ни съвършена свобода, защото ако Ти, Исусе, ни освободиш, ще бъдем наистина свободни. Молиме Те за нашите родини, за нашите близки, които са атакувани от противника, за Димитър, Те молим, освободи го, сестра Гинка. Молиме Те и за други, които са атакувани от нечестиви духове. Развържи ги, освободи ги, за Кристина, за другата Кристина, за Емилия. Благослови Бойка, благослови я, промисли за работа, укрепи здравето и силите и цири бъбреците. Молиме Те и за сестра Емилия, и за целия дом и род, за мъжа, за сина и за всичките и близки. Молиме Те и за Лора, и за майка, и благослови ги, помилвай ги, Господи, и молиме Те за сестра Мара, за дъщеря и за внучката, и за работа, и за благословения. Развържи съвършено, освободи брат Иван и семейството му, брат Димитър освободи, помилвай го, брат Ясен укрепи, брат Тодор, брат Панчо, амин. Брат Христо, алелуя. Брат Йордан, Господи, откри какво е това друго учение, разкри ни, за да може да се очисти, освободи този човек и целият му дом, брат Георги, помилвай и благослови. Молиме Те, Господи, за Симеон, да бъде послушен на баба си, помилвай го, благослови. Господи, и моята сестра, укрепи здравето и силите й, и като благославя всички човеци, смири си и над мене грешника, и укрепи здравето ми. Помилвай ни, Господи, бъди с нас и ръководи ни от това събрание, нека Твоето Слово, което четем, което говорим, което разсъждаваме, да ни очиства, защото Словото Ти очиства също така от всеки грех. Дай ни благодат за хваление, да Те хвалим с благодарни сърца,
с благоговение пред Теб, че стоим пред живия Бог. Благослови ни и с нас остани, души святи, души на истината, и ръководи това събрание. Поклон на името Ти, Свята Троица. Амин. За Стоянка, една лисица се разхожда. За Стоянка. За Бойка. Една медуза полна за Бойка. А за Тебе, в една лодка гребеш съм на това. Умити в кръвта на Христа. Yeah.
Ти ще станеш блаженна сега. Ta zi se plina blažena.
Ще бъдете. Давайте и ще ви се даде мярка добра, натъпкана, стърсена и препълнена, ще изсипат в пазвата ви, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Казай ми притча. Има може слепец слепеца да води, не ще ли паднат и двамата в яма? Няма ученик по-горен от учителя си, но всеки след като се усъвършенства, ще бъде като учителя си. А защо гледа сламката в окото на брата си, пък гредата в твоето око не усещаш? Или как можеш, каза на брата си, остави брате да извада сламката от окото ти, когато сам ти виждаш греда в твоето око? Лицемерецо, извади първо гредата от окото си и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брат. Защото няма добро дърво, което да дава лош плод, нито лошо дърво, което да дава добър плод. Понеже всяко дърво се познава по своя плод, защото не от тръни берат смокини, нито от капини късат грозди. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася добро, а лошият човек от лошото съкровище на сърцето си изнася лошо, защото от препълнено сърце говорят устата. И защо ме зовете Господи, Господи, не вършите каквото казвам? Всеки, който дохожда при мене и слуша думите ми и ги изпълнява, ще ви кажа на кому прилича. Той прилича на човек, който гради къща, и който изкопава дълбоко и тури основите върху камък. И когато стана наводнението, реката напряна тая къща и не можа да я разплати, защото бе основана върху камък. А той, който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който съгради къща на земята без основи, и когато реката напря на тая къща, тя веднага рухна и срутването й биде голямо. Амин. Не съдете и няма да бъдете съдени. Има един разказ за един много духовен християнин, който имал брат, който бил номинален християнин, увлекал се в работа, в бизнес, в други неща, разболял се и си отишъл. Тогава брат му, много духовният, си казал в сърцето: жалко за брат ми, не можа да влезе в небесното царство. Но сънувал сън през нощта, че съдят брат му. И дявола, като прокурор, го обвинява в това, в това, в това. Обвинава го, че не е ходил редовно от църква, обвинава го, че не е постил, обвинава го в най-различни неща. И тогава неговия ангел застава пред съдята и казва: Господи, този човек не трябва да бъде съден. Той не трябва да бъде съден, защото никога, никъде, никого не е осъдил. Той е живял такъв човек, че никъде никого не е осъдил. Тогава Господ казал на грешника: влез в радостта на господаря си, рабе мой, защото над малко си бил верен, над много малко си бил верен, ще те поставя в радостта на господаря ти, ще поставя. След това се обърнал към брат му и казал: а ти, праведнико, се готви за съд, защото постоянно съдиш.
ту православни съдиш, ту католици, ту протестанти, ту съседи съдиш, ту клирици, ту миряни, даже и братци не пощади. Готви се за съд. Събудил се праведника и решил, от днеска натам никого никъде да не осъждам. Нека и ние да решим от днеска никого никъде да не осъждам. Защото с каквато мерка мерим, с такава точно ще ни се отмери. И Господ иска да бъде милостив към хората. Защото Той е милостив и към грешни, и към праведни. И Духа ни дава, нали, съвета, ако ние сме слепи, как ще водим слепи хора? Да има ли да паднем в ямата? Първо ние трябва да се просветиме, да знаем какво правим. И тук има една грешка в, нали, харизматичните църкви. Един човек, той моли се и като проговори език, той е готов вече за евангелизатор. И тръгва да евангелизира и не знае какво говори, не познава писанията и създава бъркоти. Създава бъркоти, нали, кой ми е отдаден, там Веско ми даде. Може ли човек след като е кръстен святия друг да стане мисионер или стане веднага да стане, нали, учител, пастир и така нататък. Налага се да се учим. Ама апостолите бяха обикновени прости рибари. Ама те 3 години се учиха от най-великия учител на планета. Във Вселената не е по-добър учител от Господ Исус Христос. И те бяха Негови ученици. И те се обучаваха 3 години. И тогава ги прати да проповядват. И им даде власт да проповядват. Той ги овласти да проповядват. Затова мога да кажа, нали, че като този, който е повярвал, грешника, ние пеяхме такива песни, че Господ точно грешните ги търси, грешните да очисти, да повярват в кръвта на Исус и Той е готов да ги измие, да ги очисти, да ги спаси. Но когато грешника повярва и той се кръсти във вода, и се новороди и стане ново творение, той е едно духовно бебе, което току-що се е родило. Дори да е кръстен със Святия Дух, дори да говори езици, дори да има дарби, той е още бебе. Той трябва да се обучи. Той трябва да се обучи. Трябва да се въоръжи. За да стане войник, минава, как се казва там? Годност за военна служба. Военна служба, ама единично обучение. Единично обучение. Да. Всеки един войник трябва да мине през това единично обучение. Самия той да бъде обучен. Как да се пази, как да държи пушката, как да си сложи каската, какво да направи. И след това минава и друго обучение. И тогава го пращат на фронта. А не направо, нали, пращат го на вратата и го пращат на фронта. Мой войчо, Димитър Мачкаров, ми е разказал, че на фронта докарали доброволци. Искат да се бият. Това е било и в Русия, майче и в България, около 9 септември. Такива гимназисти, големи такива патриоти, отидат на фронта и командирът им казва, ако противника започне да стреля срещу нас, ниско в окопите, бегите в траншеите. Ако падне снаряд, точно там ще загинете. Ама иначе падайте долу и се стойте. И той му обяснава, им говори, и те слушат хората. Но в това време противника почва да ги обстрелва. И той вика, лягайте, обаче тия на братците, доброволците, станали да видят какво става. И уния картечите ги изтрепва. И казва, сутринта ги докараха, вечерта ги откараха в такива, в ковчези. Това става някои пъти с нас, новоповярвал, тръгва да се бори, да се, знаете, може би, брат Христо знае, на един такъв герой,
който започна да гони духове и след това го обладаха духовете. Баща му дойде в нашите събрани, вика, клекнал е в ъгъла на спалната, гледал една точка, ни говори, ни яде, ни пие, нещо стана с него. Какво стана? Плениха го демоните. А той ги тъпчеше, нарича и червей, нали, дявола е червей, дявола е гасеница, защото тия, дето го правят и го говорят, не си дават сметка срещу кого застават. Затова трябва да бъдем обучени и тогава да прогледнем, и като прегледнем, тогава може да водим и той, който се препъва. Много е важно да бъдем милостиви. Милостиви и милосърдни, казва. И милостиви, защото вашия отец е милосърден. Не съдете и няма да бъдете съдени. Давайте и ще ви се даде мярка добра, натъпкана, стърсена и препълнена, ще ви изсипат в пазвата ви, защото с каквото мярка мерите, с такава ще ви се отмери. Е, в това даване Господ ни изпитва често. Ние все пак трябва да бъдем мъдри и разумни, защото има хора, които се научават и се настървяват и тръгват и ходят по църквите мързиги да работят и ходят да просят и няма да го крия. Такъв е и нашия приятел Латин. От църква на църква обичава цяла България, здрав, прав, як мъж. Мързи го да работи, но той знае какво ще ходи да работи. Фанася на работа, вих, а, ми те ни дават 10 лева, виха надница. Ми аз 10 лева си ги изкарам, виха. Днес като обихола църквите тук, там и хората ще ми дадат. Много повече. Една жена стои на, на вратата на Света София и проси. И аз извадих и дадох нещо там. Неки 2 лева ли дадох, 1 лев ли, не знам. Обаче клисарката казва, тая жена я каниме да работи тук в църквата, само да гаси свещите. Нищо друго, да гаси, да имаме един човек тук. И предлагаме 400 лева, не помня, тогава може би беше 300 лева заплата. Тя си смяла, 300 лева аз си ги изкарвам за 2 дена. Къде да работя? А какво казва писанието? Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. И Господ иска да работим. Иска всички да се трудим. Така ни е определил Господ съдбата, защото ако Адам и Ева не беха съгрешили, нямаше така да се трудим, всичко щеше да се ражда, всичко ще бъде благословено. Обаче като съгрешиха, казаха, с пот и труд, каза Господ, ще си изкараш прехраната, ще ти ражда търни и водили и това е в момента, но трябва с пот и труд. Така че давайте, бъдете щедри, но на такива, които се настърмили, внимавайте. Няма ученик по-горен от учителя си и всеки, който се усъвършенства, ще бъде като учителя си. Едва ли някой може да бъде като нашия учител Господ Исус Христос. Не може да стане, който и ще да е. Може да се да прилича на него, може да се отрази Исус в него. Има такива хора, нали? Но да се изравни с него няма да може. И затова ги предупреждава, че какво трябва да стане, какво трябва да направи ученика, да се усъвършенства. Тая дума ние наячуваме от тамбоните. Да се усъвършенства. За да започне да прилича на учителите. Как да се усъвършенства? По-надолу казва как. Като слуша Словото Божие и го изпълнява. Така става усъвършенството. Не по друг начин. Но тук задаването, нали, на 31-ви, аз го казах вече на Булина Вяда мисла, сънувах сън, че някакви 4 жени ли бяха облечени в снежно-бели дрехи.
и ми се внуши, че това са жените, които църквата празнува на 31 декември. И това са четири жени от висшето общество в Рим, които са били много богати, които мъжете им са починали. И те са започнали да раздават имотите на сиромаси, правили са такива болници, сиропиталища и самите те са работили там. И какво казва в Откровение? Праведните дела на светиите са белия висон на църквата. Праведните дела. Ето тия жени са облечени в бели дрехи, защото са презрели големите богатства, не са останали гладни, но вместо да бъдат висшето общество и да кажат, ние имаме милиони, ние имаме милиарди, има ли такива и сега по целия свят милиардери? Има. Има милиардери, обаче са стиснати и си, те затова са милиардери. Не знам дали си спомня брат Патриков, когато правихме ремонта там на това футболния, това боксовия, викаме, виж, той беше кмет тогава, виж, тия богаташите тук да дадат някой лев да оправим, и той вика, о, те богаташите не дадат, те си ромасите, вика, ще дадат. Те си ромасите да оправим покрива. И верно, си ромаси дадаха пари, намериха се, оправихме покрива и покривки, там течеше покрив. Но, дай Боже да се намерят и богаташи, и в събота ви казах за един богаташ, има го описан в интернет, Лари Стюарт, който е бил милионер и през живота си е раздал около 2 милиона лева, така. Минава при некои беден, знае, че е беден и казва, изпуснах ли си нещо тук, му дава му един прик и той, докато види кой е изпуснал, той е чест и вътре 100 долара. И се разкрил, не се е билен, не мога да го разкрият. Журналисти го търсят да го фанат кой е той, не мога да го покрият. Той си дискизира, сменява си, нали, и го наричат, какъв беше на английски, Санта Клаус ли беше? Ага. Един явил се... А? Като Дядо Коледа? Дядо Коледа, Санта Клаус. А, Санта Клаус. Нали? Или Николас. Техното английско, на английски. Санта Клаус. И чак когато вече устарява, го разкрива един българин, отиви и го намира там. Иво Иванов, не той, Иво, друг Иво е. Нали, не го дават в интернет, дават снимката, снимал се и с него. Той се е разборял и се е молял на Бога, защото е бил раздал 1 милион и 800 хиляди, е искал още 200-та да станат 2 милиона и Бог му е дал възможност да раздаде 2 милиона на сиромасите. И ние се молиме Господ тия богаташи да ги смири, да помислят за сиромасите, да не трупат излишни богатства. Два пъти сънувам. Една жена и той ми каза, търсите Славчо Търновски. Втори сън, след 2-3 дена. И аз написах Славчо Търновски с нощи в интернет и зачетах там за техния отряд. Англичаните са поснали 20 милиона лева пари на Търнския отряд. И ги е замал той Денчо Знеполски ми се беше и им е раздал на партизаните по 100 хиляди, по 200 хиляди, 20 милиона лева. И тия партизани, знаете, тия пари вече кой накъде види. И сега, и тогава са давали и са раздавали куфарчета с пари и пачки, и сега са раздавали пари и пачки. Нали? Тия англичани, да ги приемем ли, че са постъпили така, както казва Господ? Тие, които раздаваха парите след промените, да кажем ли, че и те са постъпили? Това са крадени пари. Те не са ги дали на бедните, те ги дадаха на богатите.
да развият бизнес. Обаче аз познавам такива хора, които пропадна бизнеса, защото това няма благословение. На терзийски брат му купи тирове, накупи, по едно време нямаше тук лук в България, по време на Лукан. И той отива в Италия, товари там няколко тирове с лук, обаче в това време и други като него отишли в Турция, лук уният тук и България се напълнила с лук. И лука му пропадна, изгни и той пропадна. Не върви, защото то не става така, нали? Той беше състезател, такъв баскетболист и волейболист беше. И така, нададоха им пари. Не за такива пари става. Става пари за хора, които са в отеснени, на които може да изпаднат. Може да на едно семейство да катастрофира мъжа, да загине, да остане жената с две деца, да има проблеми. Може да се помогне на такъв човек. Но опитайте от опит и ще видите, че това, което е казано тук, че ще ви се върне, се връща. Много пъти съм го опитвал. Много пъти съм го опитвал, това, което съм го дал, след два дена се връща. Така е при мене, сега при вас не знам. Но това е Слово Божие. Аз съм го опитал и знам, че е така. И тук да вадиме гради от очите на ближния си. Сега, когато виждаме някой, че греши от нас, ние ако мълчиме, ще сгрешиме също. Но е писано как да стане. Първо насаме, да поговориме, апостол Яко, да поговориме, брате, не е така, сестро, служи да са влазан тук, внимавай, упомни се. Той не слуша, взимаме двама свидетели, така пише. И след това пред цялата църква го изобличаваме, той не иска да слуша, тогава го читаме за езичник. Тогава го читаме за езичник, а не веднага пред хората да го излагаме. Ти си такъв, ти си инакъв, ти си такъв, да го унижаваме, да го излагаме и той човека ще побегне, ще напусне църквата и така може да се съблазни, да се погуби някоя душа. И тук няма добро дърво, което да даде лош плод. Кое е това добро дърво? Най-доброто дърво, което ще дава и дава вечен живот, това е Господ Исус Христос, който яде от Неговото тяло, няма да умре до века. И за да бъдем добри дървета, ние трябва да бъдем кръстени в Неговото име, изпълнени със Святия Божий Дух и тогава нали ще даваме добър плод, защото човека, каквото и да прави, неговата правда, колкото и да е праведен, си остава, апостол Павел казва, дрипа. Нашата правда, като почнем да се препираме, аз съм прав, не е така, иначе даже има си такъв дух препирлив, който хваща някой човек и той обикаля от църква на църква и оди да се препира с хората. Да доказва колко е праведен. И неговата правда е дрипа, така казва апостол. Но когато ни питат, ние трябва да кажем, да имаме дързост и смелост да кажем за нашата вяра, за нашата надежда и да кажем християнин съм, уповавам в Бога, това вярвам. Така вярвам. А лошия човек от лошото съкровище на сърцето си ще изнася лошо. За съжаление, във всеки от нас има и добро и лошо, защото ние сме наследили от родители, наследили сме дори от Адам и Ева и оня, който каже не знам, не мога, не разбирам, лъже, защото всеки човек знае какво е добро и какво е лошо. Когато става за него да му направят добро, той знае какво е, нали? И знае когато му правят лошо. А когато трябва да направи на другия добро или лошо, тогава се прави, че не знае. Не знае. Съжалявам, не знам.
Така че знаеме, знаеме и при определени условия злото може да се развие. Какво трябва да направим, за да станем добро дърво? Трябва да се отсече старата колона, стария човек. Стария човек, който апостол Павел казва, тле по измамителни страсти. Това е стария човек. Той трябва да се отсече и на това дърво, заповядай, да се посадат филизите на Святия Божий Дух. Да се посадат тия филизи на Божия Дух. Да се родиме отново. Да се родиме отново. И за това новорождение говорят всички евангелски църкви. За съжаление, малко се говори православната и католическата. Те вярват, че при водното кръщение човека се новоражда, но това не е така. Наистина трябва да се роди от вода и дух. Необходимо е водно кръщение, но трябва да се роди от Божия дух. Как ще стане това? На практика. Човека трябва да коленичи пред Бога, да си даде сметка пред кого стои и да изповяда греховете си и да се моли всеки един от тия грехове да му бъдат простени. Затова Господ ни даде мирния договор. Взима мирния договор, почва от това. Отричам се от това, отричам се от това. Сега ние се молим за една жена Стоянка. Тая Стоянка от Несебър, тя е повярвала, започнала да ходи на църква, приела е водно кръщение и след това, една нейна също вярваща от Несебър, я завежда първо при една гледачка. За да видят и особено сестрите, много сте любопитни мъжете, не вярват толкова на тия врачки, обаче жените там да видят какво налича им е бъдещето. Не се интересувайте от това какво ще бъде бъдещето ви, защото то не е написано на тефтера на гледачката. Бъдещето ни зависи от нашия живот. Ако ние вървиме след Господ, бъдещето ще ни бъде добро. Ако се отречем от Господ, бъдещето ни ще бъде друго. Затова не се интересувайте нито от вашето бъдеще, нито от бъдещето на децата, на роднините. Защото не може да го... Това не е верно, че всичко е написано. Всичко си пишеме ние. Има някои заложби, които са дадени от отци, праотци, това са последните изследвания на науката от геномите, които ние наследяваме, но ние си пишем. Ние с нашето поведение си пишем живота. Като затъваме в грях, какво още ни чака? Ако вършиме престъпления и се надяваме, че ще живеем много благогоден живот, няма да стане. И ето тук е писано как си пишем в тая глава. Който слуша Словото ми и ги изпълнява, какво прави той? Пише си бъдещето. Строй къщата си, живота си на канара, на здрава основа. И идват съвлазни, идват такива атаки на противника. Той човек, неговата къща ще устои, неговата вяра ще устои до край, защото той е изпълнявал Словото Божие. Другия слуша или проповядва, като мене па не изпълнява, като напънат тия наводненията, къщата рухва. Какво трябва да правим? Да уповаваме на Бога, да слушаме Словото, да го изпълняваме и да се надяваме и да вярваме. Да вярваме на Неговото Слово, да вярваме, че Той ни е казал, че Твореца и Господара на Вселената е наш баща. Той е наш баща и много хора, и аз съм бил така, като четат Стария Завет и четат, че Бог е като некои полицай и само дебне некои да сгреши, за да го удари. Не е такъв Бог. Нашия Бог е
Много милостив и много жалостив. И той чака, чака човека, чака, чака, цял живот го чака да се покае, да се промени, за да стане ново творение. Ново творение. И тогава, когато изповядаме греховете и ги оставиме, тогава ще се случи това, което пеяхме в тая песен – радост. Радост не престана. Тогава идва радостта от прошка на греховете. И всеки човек, който е живял това новорождение, нали, може да свидетелства, че е бил изпълнен с радост, без да има причина, а той се радва. Нали, аз много пъти съм казвал един пример. Една цяла седмица ходех, ставам радост, радост, целия съм в радост и се чуда, пък си мисля с моя къл, викам, сигурно Господ ще направи сега някакво големо чудо в живота ми, предварително чувствам някаква радост и се моля, Господи, защо е тая радост в живота ми? Абе, хода в тролей, в това радвам се. Какво да радвам се? Радост ме изпълва. И като се помоли, Господ ми отговори. Радваш се, защото бех сляп, глух и ням и ти ме посети. И си спомних тогава, че посетихме една жена, която е сляпа, глуха и ням. И се молихме за нея, нито може да говориш с нея, нито тя може да ти отговори, нито тя чува глуха. Но когато започнахме да се молим, започна да плаче. Е така, сълзите и е така, течат. Плаче и се усмихва, и се усмихва. Защото Господ те изпълни с сила, макар че глуха, сляпа нема, но вярваме, че тая жена е новородена, а Господ казва, радваш се, защото там, като отидеме при глухия, при слепия, при немия, тогава ще на... там ни чака Господ Исус Христос. Там ни чака да изпълняваме това Слово Божие. Другите, които го четат, проповядват, но не го изпълняват, ще дойдат изпитания в живота им и те ще се изринат. Те ще пропаднат. Трябва да се изпълнява Божието Слово. Имах един приятел, брат Цецо, посещаваше тази първа 50-та църква, когато той се молеше се за палваше църквата. Но една сестра в едно тълкование ни даде, така святия да честнея, ни даде едно откровение за него и за мене, че ако ние не се оплашиме от комунистите, от атеистите, ще доживееме до дълбока старост, сити на дни. Но ако се оплашим, ще умрем. И след това откровение, ние ходехме в Първа евангелска църква, там в Малкия салон, същите хора, които бехме си след това, дойдеха две джипки с едни такива милиционери униформени и едната с цивил. И дойдоха вътре, моя брат се оплаши, избега на среща в един вход. И те са човеци, бе. Трябва не се плашете от милиционери, те са човеци като вас. Ели военни или милиционери, дето бабуле вика, какво е генерала? Един вика човек с червени панталони. Нали, те не са червени, само лампази има червени. Ма той човек, какво като е генерал? И какво като е милиционери? Той човек. Нашето събрание едва един милиционер и плака, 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 да се молиме за него. Защото е извършил убийство и не може да спи. На булевард Христо Ботев некъв човек бил някаква жена. И он и отива, явно той е бил пиян това, сигурно. И му казва, престани да биеш тая жена, дръпнал го на страна, панал го и он е като го удари милиционера и го свали. И милиционер вади пистолета и го застрела. И се оказва, вика, че той биде жена си. Жена му го е измъкнала от кръчмата,
да не се напие и нещо и той я бие. И вика, осъдиха ме, лежах 10 години или колко там, обаче нямам мир, аз съм убиец. Ето, милиционер, той е също като нас, той има съвест, той има проблеми, нали, трябва да се молим и за такива хора. Добра Цецо се оплаши и спре да идва на нашите събрания. И аз го намерих и казвам, брат Цецо, защо не идваш, кой е станал? Имам си съображения. Престана да ходи на църква. И го нападна някакъв дух. Някакъв дух, който почна да го мъча. И аз отидах да го видя и дошъл някакъв психиатър там. Нали? Психиатрите и те са хора, да не мислите, те са богове. И този психиатър му говори и си има тихове такива. С ръката прави така и аз му казвам. Абе, Цецо, той е по-зле от тебе, бе. Абе, този човек е по-зле от тебе, къде си го довел така? И наскоро след това неговата съпруга казва, както си лежеше, вика там в пола, и за нас се развика, вика, Исус, Исус! И аз тичам, какво бе? И Цецо заспа. Исус го е прибрал. И си отиде. Не се плашете от човеците. Нищо не могат да ви направят. Всичко е в ръцете на Бога. Каквото и да правят, нали, ще те убиеме, ще те разкъсаме, това ще направим, нищо не правят. Защото Бог не им дава. Сега ще видите какво ще стане с Петър Велес. Нищо не става. Те пострадаха тия, дето ме заплашиха. Те си отидаха. И много пъти ме е избавил, нали. Така че те може да ни плашат хората, нали. Но кога ще се оплашиме? Защо ще се плачиме? За това, че проповядваме истината, за това, че казваме, че сме християни. Па дори и да пострадаме, казва апостол Петър, радвайте се за такава участ. Радвайте се, ако някой пострада нещо заради Христа, защото ще бъде голяма наградата му на небесата. Ако пострада. А ние, нас ни е страх. Сакън, ето, дойдеха милиционерите и колкото са дошли милиционерите. И те са човеци. Като ме извиха там Румен Николов първо районно, той отговаряше втори отдел, май беше, който отговаря за религията на държава си. И молихме се за Цецка Цветанка от Герман и тя оздравя. След 2-3 дни той ме вика, значи веднага съм от около 2. И аз влизам и той е от вратата. Абе ти кой си бе? Ти да не си владика бе? Кой ти даде право на тебе да миросваш хората? Кой ти даде право да миросваш? Викам, Бог ми даде. Няма Бог. Няма Бог. Нямаш право да изцеляваш хората. Чуваш? Викам, аз не ги изцелявам. Кой ги изцелява? Бог. Викам, ако беше казал, че ги изцеляваш, не ти мръдаше 3 години затвор. Защото закона е такъв в България. И лекар да си, ако не си назначен от Министерството на здравеопазването да работиш като лекар, нямаш право да изцеляваш болни. Чуваш ли какво ти говоря? Викам, аз не ги изцелявам, бе, Румен. Той Бог ги изцелява. Бе, нема Бог. Ама, нема Бог, ама има. Мога ли аз да изцеля болен от рак? Мога ли да изцеля? Тя жена я помазах само и тя стана и оздравя. 5 години беше жива след изцелението и като смениха диагнозата, че не е била рак, а нещо друго, тя веднага се върна рака и тя умре. Защото те искаха сега да не се слави Бога, нали, да нагласат нещо, че тя не е била болна от рак. Ама не мога да бъдат да надхитрат Бога. Не може да стане. Тя се е винова, защото се съгласи да и се сменя диагноза. И така, не се бойте. Ако ви викат, ако ви, макар че аз сънувах тая нощ, че нещо ще ме подгонат пак, защото не съм подписал някаква декларация, ма не ми да я подпиша. Нали, всички пастири ги накараха да подпишат декларации, че ще сътрудничат на държавна сигурност. Мен също ми предложиха
нали, готова молба, само да подпиша и заминавам да уча богословие в Англия. Само един подпис. Няма да подпиша. Защо? Защото не искам невинни хора да... Аз да съм причина да страдат невинни хора. Ама ние не искаме. Викам, не искат. Викам, къде са братята количени? В затвора. Какво правят там? Ми те развиват трескава религиозна пропаганда. Те развиват трескава религиозна пропаганда. Така че пак ще имам някакви разправи. Господ ме предупреждава. Не знам защо, нали, два пъти сънувах. Ми се казва, че търси ме Славчо Търнски. Славчо Търнски го нема, той си отишъл. Но има нещо, предполагам, че някой негов роднина, има някой негов роднина, който има нужда от молитви. То не е случайно. И може би сега утре ще докарат една жена, не е изключено да е негова роднина, болна от рак, да се помолиме за нея, тя се казва Цветанка, да се молиме за нея, Господ да й даде вяра и да я обърне и да се... да бъде и целена. Ще се молиме и за тази Стоянка от Несебър. Повтарям за това нещо. Една книга. Една книга Мариан щеше да стане. Изправи се. Мариан 12 години е бил труп. Той човек, едър, мутра, какво е правил не знам. Една вечер си ляга, сутринта не може да става. Не може да става. Карали са го в Русия, в Москва, в Одеса ли, не знам, в Украина. Правили са някакви операции там на морските сили, какви беха. Нищо, нищо. Не можеше да върне. Молихме се ние за него, отидахме, помолихме и той се обърна на една страна. Обърна се, обърна се. И сутринта сяда на леглото, завърта се, сяда на леглото, качва се и след това на... качват го там вече на количка да мога да се движи, отиваме ние в Ахелой. Изправи се до количката и той е даряк, такъв мъж, изправи се и стои. Имаш ли някаква книга, такава и такава, така? Има на Петър Дънов, еди кваси. Обещаваш ли, че изгориш? Не, дай на един приятел, не я давам тази книга. И седна, обратно. Маране, дай я тази книга, да я видим какво представлява. Майка му я донесе, дай тази книга да я изгориме и ти ще станеш. Не, тя е на мой приятел, много важен мой приятел, моля ви се, не я давам книга. И си остана на количка. Тая книга е на мъжа на тая жена, която се е хвърлила от третия етаж. Разбирате ли какъв е резултат? И хората казват, една книга. Една книга, ето, една книга. Защото е дошло времето Господ да си разчиства сметките. И затова си огледайте библиотеките. Огледайте какво имате в домовете си. Огледайте, защото ще намерите в домовете си хули, охулства и така нататък. Сега аз съм го осъждал тоя, не знам кой беше, арабски военачалник, но когато той завладява Александрия, в Александрия е бил християнски център там, град Александрия в Египет. Нали, там, оттам Марко е написал, апостол Петър, мой дективол, но той е написал Евангелието от Марко. И там има много свети, много учелници, много нещо, една огромна библиотека. И той попитал, това, което е в библиотеката, има ли го в Корана? И те му казали, някои книги го има, а в други книги няма нищо от Корана. И той казал, това, което го има в Корана, то е излишно, ние си имаме Корана, закони са тия книги. А по това, което го няма в Корана, то е вредно. Палете библиотеката и изгарят тая огромна библиотека.
И казваме, той е ненормален арабин. Обаче сега, знаете ли какво има в библиотеките? Богохулни книги. Богохулни книги. Вътре хули, във всяка библиотека има шифъра на Леонардо. Шифъра на Леонардо. Гнусни измислици, нали, той си каза, че това са литературни не измислици, художествени измислици. Еми, художествени да си прави с баща си, не с Исус. И тия книги влизат в библиотеките и тия библиотеки са под проклятие. Ето една вече е изгоряла там в някакво село и тя реве библиотекарката. Какво ще правим сега? 3000 тома книга. 3000 тома. 3000 тома. Ами Господ ще почне да ги пали. Не може да внасяте в тия библиотеки да осквернявате читатели. Е, какво да ги правят? Напечатали са 50 милиона екземпляра в шифъра на Леонардо. 50 милиона! И разнасят сега по библиотеките, за да могат да се гаврат с Господ Исус Христос, с Мария Магдалина. Даже аз слушах тук сега, няма какво да ги крият. Тук пастира на 50-та църква. Мария Магдалина била блудница. Откъде знаеш, че е блудница? Къде пише, че Мария Магдалина е блудница? Мария Магдалина е била психично болна, Бог е изгонил от нея 7 духа. Никаква блудница не е. Никаква блудница. А той идва е от тия книги, на тия антихристи. И затова огледайте си домовете в Доброславци. Отиваме при една жена с две дечица. Децата нощно време пищат. Нещо ги гази и ги мъчи. Едното на 12 години момичето, другото на 10 години момчето или на 8 години. Имате ли такава книга, такава на Дънов, на Ванга, това не? Дан Браун? О, да, ето е, Дан Браун. И казваме, искаш ли децата ти да се оправят? Ама разбира се, но и за това съм ви извикал. Тая книга трябва да изгориш. Ако искаш, децата ти да се оправят. А, къде ще е гора сега? Къде да е гора? Ако имаш печка на къса, на парчета изгори. До нея пърли, защото там е писано за Бога, за Исус Христос. Ако не е дайния на нас, ние ще изгорим. И тя ви казва, да ви я дам на вас, та да я продадете, а? Тая книга струва 32 лева. 32 лева богохулна книга стои в дома. И ние си тръгнахме. Какво да правим? И на другия ден момчето се обажда, Чичо Петре, моля ти се, молете за мене, нещо ме гази нощно. Кажи на майка ти да изгори тая книга. Да изсвърли. Ние няма да я продавам. Да я върли в печка. Не може. Защо не може? Защото това е духа на антихриста. Чрез тия книги духа на антихриста запечатва хората и си ги връзва и ние чакаме да ни слага тук печат на чело. Ами ето го печата. Като верваш в тази книга, главата ти, мисли мозъка ти там, хулите против Мария Магдалина и против Господ Исус Христос. И оттам идват проблемите. И затова огледайте се, гледайте домовете си. Не дейте да мислите, че ще загубите нещо, ако си огледате и очистите библиотеките. За съжаление, казал съм го, повтарям го, на един конгрес на българските писатели се е изказал един другар там от партията, че всеки писател, всеки поет трябва да има понещичко написано против Исус и против църквата. За да му се напечати романа или тихо сбирка. Нещо да има по-малко против Исус и против църквата. Добре, до тук, да не се увличаме, че закъсняваме. За твоя проблем. Кое? За твоя проблем, който казваш, че ще подгонат. Да. Виждам една висока печка с кюнти. Ама дали има нещо в нея да гори, не знам. Може да ни подгонят заради горенето на книги.
Не. Ще ни обявят за нацисти. Моля? За нацисти ще ни обявят. Ще ни обявят. Те вече ме обвиниха. Това е на Пещера, да. Отиваме Пещера на Цонка, брат. Лъжи. 24 системи са му слагали да го възстановят. На библиотеката и изцеление чрез вяра в Бога и до нея Ванга. Това икона на Ванга. И викам, Иване, там трябва да махнеш. Имаш ли книгите на Данов? Имам. Донеси ги. Имаш ли книгата на Ванга? Имам. Донеси я. Донеси я. И му казах, можеш ли да се откажеш от тия книги? Мога. Молихме се, Иван се надигна, зачерви се, зарадва се, посети го, Господ го изпълни със сила. Жена му се зарадва, даде ни една кутия бомбони, помна някакви тия мерсини, една дълга такава кутия. Заповядайте да сте живи и здрави, мъжът ми се надигна, да сте живи и здрави. И след един месец, ония дановистите са отишли пак, нали, да го видят какво става, и са го обработили и той се обажда на Плевеник. Тия нацисти вика Петър Велев и Динчо да ви върнат книгите. Нацисти. Да ви върнат книгите. И аз имах две книги от един, той сега майче е в германския манастир, един монах. Петър Дънов, лъже учител, Ванга, лъже пророчец. И му, пратих му книгите, той казал там на сестра си, не тия, тия книги не ми трябват. Еми да прочети, ето той е свещеник, ги е писал, прочети какво пише за Дънов, прочети и за Ванга. Не, нацисти. Добре. Не носа, тук никакви бележки няма, ще се молиме. Предлагам и вие да се помолите за тия хора. Алекс, това момченце, кажи сестра Гинке за Димитър. Аз искам да кажа свидетелство и да благодаря на Бога, но седмица и бързо да си върши неща така. Не знам, че да се върши неща така. Моя не е по-образен. И се намираме в хладилника. И чакам... Е, тук да... Нали нямаш нещо против? Не, нямам. Това да го кажеш, бе. По-силно да се чуя. На тротуара съм застанала на зелен светофар, нали? Чакам, да, за зелен светофар и това време 120 рейса прави завой. Обаче беше толкова хлъзгаво и задницата на рейса, като се занеси на тротуара и благодаря на Бога не е такова разстояние. До мен беше. Благодаря на Бога, че ми предпази енергия. Оглеждайте се от лево от десно, защото има такива... Аз и да знам, че той ще се... Бог да те благослови. Добре. Некой друг да прослави Бога. Ами да се изправиме тогава, да се молим. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти за това слово, което си изпратил да стигне до нас. Признаваме, Господи, че сме далече от изпълняването на това слово. Некои неща изпълняваме, но некои се спъваме. Помогни ни, Господи, да предадем живота си, душите си, мислите си в Твоите ръце и под Твоето ръководство. Душе святи, молиме Те да ни напомня всичко, каквото Исус е говорил на апостолите и на народа някога преди 2000 години. Напомняй ни и те молиме да ни водиш и да ни пазиш и да ни помагаш. Ти знаеш, че всеки един от нас, ние сме немощни и слаби човеци и така казва писанието, че няма човек, колко и малко да е живял на тая земя и да не е съгрешил. Ние те молиме, Господи, да простиш греховете ни, да ни простиш, когато сме се отклонявали, когато сме се засрамвали от Твоето име, когато сме се оплашвали от противниците заради Твоето име. Господи, помагай ни, за да Те следваме. Пази ни да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да вървим по Твоите стъпки. Пази ни, Господи,
от гордост, пази ни от високомерие, пази ни от осъдителен дух. Господи, ето ти казваш да не бързаме да съдиме, но да се молиме за тия, които се грешават, защото и самите ние сме грешници. Помогни ни, Господи, и сега те молиме да минеш от глава на глава и от сърце на сърце, да ни докоснеш души святи и с присъствието си, с силата си. Ние не те виждаме, но чувстваме радостта от Твоето докосване до нас. Помилвай ни и благослови ни, в името на Исус те молиме, изпълни ни със сила. Опази ни, Господи, от пътно-транспортни происшествия, аварии и катастрофи. Благодариме Ти за сестра Гинка, че Ти се е опазил от явна катастрофа. Пази ни, Господи, от настинки, от заболявания, от препъвания, от подхлъзвания, от падания. Пази ни от всяка болест и от всяка немощ. Изцери ония, които боледуваме, и дай ни съвършено здраве и съвършен мир в душите ни. Молиме Те за нашите роднини по плът, привличай ги към себе си и ги прибави и към спасяващите се. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи. Молиме Те, не знам, Господи, защо два пъти един след друг сънувам сън за Славчо Трънски. Може би има някакъв потомък, племенник или внук или правнук, който има проблем, и ние те молиме, Господи, да го привдигнеш, ако е болен, ако е затънал грехове, да му помогнеш да се измъкне и да се спаси душата му. Молиме Те за тази душичка, която утре ще бъде докарана от Русе, Цветанка, болна от рак. Рака е демон и ние знаеме, Господи, от опит знам, че това е демон. И този демон бяга само от Твоето име и Твоята кръв. Помогни на тия хора да повярват от цялата си душа, от всичкия си разум, да повярват, за да бъде изцерена тази душа. Смири се, Господи, и на Стоянка от Несебър, която е скочила от третия етаж, се е потрошила. Ние те молиме да я възстановиш и да я направиш свидетелка, да ходи и да прославя името Ти. Докарай, Господи, нейния мъж до спасително покаяние. Помогни му да изхвърли книгите на дъно, да ги изгори, за да настане мир в дома им. Също те моля и за Иван от Пещера. Помогни му, Господи, да не се връща назад, защото отново се е разболял. Молиме Те за Надежда от Пещера, която има проблеми с стомаха на 12-пръстника. Ние те молиме тази язва да изчезне от коремната й област, да изчезне от храносмилателната система и тя да бъде изцерена в Твоето име. Господи, благослови и помилвай ни, бъди с нас и ръководи ни. Молиме Те за Алекс, това момче. Изцери го отново, а баща му му помогни да си намери друга професия, да напусне тая професия, която не ти е угодна. Смили се за това дете. Алилуя. Господи, помилвай ни. Бъди с нас и ръководи ни. Молиме Те, благослови домовете ни, освети, очисти домовете ни и помогни ни. И насочи погледа ни да изхвърлим онова, което не ти е угодно, и домовете ни да бъдат очистени от идоли. Господи, помилвай ни, молиме Те за ония, които чакат. Детен, дечица, молиме Те за Галина, може би е деветия месец сега, да роди благополучно, здраво и читаво детенце. Молиме Те за Етел в Америка, подари, Господи, чадо. Молиме Те и за други, които чакат, да ги благословиш с деца, отвори утробите им и благослови ги с чада. Помилвай ги и благослови ги. Молиме Те за ония, които наши приятели, брати и сестри в чужбина, в Финландия, в Швеция, в Чехия, в Словакия, в Украина, в Штатите, в Канада, в Сингапур. Господи, всички тия наши брати и сестри, особено те моля за моите брати и сестри в Кипър, турци, роми, българи,
Господи, благославяй ги, пази ги, помагай. Слава да бъде на името да и благослови и православните християни в Кипър, които са им дали голям салон, в който да се събират цяла града, където да се събират и да се молят и да славят името ти. Слава да бъде на името ти. Господи, бъди с нас и ръководи ни. Молиме ти за ония, които са се обадили да се молиме за тях. Ти ги знаеш, те са много, но ти ги знаеш всичките и затова те молиме да ги докоснеш, да ги благословиш, да ги изцелиш. Молиме те ония, които имат нужда от изцеление, изцелявай ония, които имат от вразумяване, вразумявай ги, Господи, особено младите. Слава да бъде на името ти, благодариме ти. Бъди с нас и с домовете ни, Господи, пази ни. В Твоите ръце оставяме живота си, душите си, духовете си. И сега ще ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеките и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария, и сам човек, и бе разно за нас, и Бог ти е пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и Дух Свети го, Господа, живот горящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите, и живот в бъдещия век. Амин. За жената от Русе. Или от Русе? От Русе. Видях един тигър, така срещу мен. Тигър. Ами, демо. Демо на вър. За Кипъра на... За християнието от Кипър. Кипър. Дойде ми този стих, той още от декември, така и до този стих. Славете Господа, защото е благ и благостта му трае вечно. Когато се моли да ни водиш, да ни пазиш, да ни изцеляваш, виждаме едно голямо множество. Исус Христос върви пред множеството. И след това пак, когато се моли за изцеление, за опазване, за водителство, ми дойдоха тези думи и непрестанно се молете за всичко, благодарете и Бог, който вижда в тайно, ще ви въздаде наяви. Така,
за сестрата, която е болна от рак. Виждам един хамелион. Първо ми се стори динозавър, обаче беше много малък, по-скоро като хамелион го виждам. Много е демон. Не знаем къде е рака. Така, когато се моли да очистим домовете си, виждам една жена с забрадка, с метла, с дълга дръжка, мете. Така, за бременните, които очакват благополучно раждане, да бъде според вярата им. И когато се моли с молитвата Отче наш, виждам буквално една дивизия войници, бронирани с щикове, маршируват под стройка. Върват пред нас и ни пазват. Явно. Благодаря на Бога за всичко, което прави за мен. И за семейството. Искам това да го кажа, за да може мали да чуят, които ни слушат. Че вече да не се плашите от това, че някой го снима. Защото ако има такъв в нашето събрание е сниман някой отделно, брат Иво ще го отреже. Това нещо няма да се дава вече. Защото се обаждат хора, които казват, че са публични личности. Хора, които са известни на цяла България и не желаят. Искат да дойдат на нашите събрания, но не желаят да бъдат снимани. Ама ние ще кажем, що ги е срам. Не знаем. Това са хора, които искат да чуят, искат да видят. Искат да видят, да чуят, да се запознаят с нас. Па когато му дойде времето, той сам, човека, трябва да стане и да каже, аз съм християнин, аз съм повярвал. А не ние новоповервалите агънца да ги предаваме и те да ги съсипват. Затова да знаете, нали, че ако бъде сниман някой от вас директно в това предаване, ще бъде отрезан. А който иска да свидетелства, нали, да бъде сниман, ще дойде тук при Панчо, ще застане тук, ще свидетелства, него ще го снимат и да го види целият свят. А който не иска, трябва да се съобразяваме с желанието на хората. Иначе пъдиме хората. Има хора, които не идват точно за това, защото са били снимани и имат си проблеми. Примерно имат проблеми с началника, имат проблеми с мъжа си или с жена си и той не иска. Отначало така е било. Къде са събирали християни? По катакомбите. Не знам дали знаете, но в Съветския съюз имало 7 православни църкви. 7. Една след друга. Една, нали, един синод, обаче те са минават към партията и те се образуват руснаци друг синод, в нелегално. Оне го разкриват трети до 7 и седмия синод се казва Православна църква на катакомбите. И са събирали по катакомбите. Аз съм влизал в катакомби. На мен, аз съм в Виена, говорихме с руски пастир, вика, вие нищо не знаете българите. Вие нищо не знаете. Ако намерят Библия в едно семейство, цялото семейство го товарят на ешалон и заминават за Сибир. Ако открият някой. Нали? И то е било страшна работа. Сега търсете по интернет и ги слушайте техните на руснаци свидетелства. Какви свидетелства има и какво чудо е било. Затова ние сега имаме тая свобода. Обаче утре дявола ще ги вземе тия работи, един по един, тия, които са слаби, ще се разхватат и ще паднат. Който, нали, аз съм си служил главата в торбата, да ме снима, ако ще е целият свят. Нали, и говоря, и не ме е страх. Но тия новите душички, ние трябва да ги пазим. Ние трябва да ги пазим, защото те не искат. Ето това момченце има много момче и долу. От... Къде беше? От Благоевград. Еми, може да има проблеми с баща си. Друго момиче може да има проблеми с майка си. Нека да се утвърдат във вярата, а по-натам вече
да излизат да свидетелстват. Добре, да завършим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим ти за тази вечер, благодарим ти, вярваме, че ти си ни помазал сега и си ни изпълнил с твоята благодат, да я занесем по домовете си, твоя мир, радостта на спасението да бъде с нас, да бъдем в мир с човеците около нас и помогни ни, Господи, да бъдем от ония твои ученици, които изкопават дълбоко, изкопават дълбоко Словото Божие и строят на канарата Христос. Такава къща няма да падне. Затова те молиме, помогни ни да бъдем внимателни изпълнители на Словото Ти, а не само слушатели или говорители, да мамиме себе си. Господи, помилвай ни. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с нас, Амин. С домовете ни, Алилуя. С родовете ни, Слава с народа Бога. Ни, Благодаря, с църквите Господа. Ни и с църквата на Господ Исус Христос в целия свят от сега и до века. Амин. До нови